Следния половин часа ще продължим темата от вчера за духовното израстване и последователите на Михаил Иванов. Нашите гости отново са тук. Доктор Фредерик Лишер, вице-президент на Асоциация Всемирно бяло братство, Жан Роберта Ро, издателство Просвета Франция и Мари Жинет Ро. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Не можем без Екатерина Паскал, която ще ни помага с превода. Ще се опитам. За всички, които вчера не са ни гледали, във вчерашния ден се опитахме да поговорим за това кой е Омрам Микаел Айванхов. Поговорихме за целият период, връзката с учителя Петър Дънов и начина, по който той с едно писмо заминава за Франция. Едно писмо от Дънов, с което е изпратен. Стигнахме до общо взето организирането в Бонфен и място, където край Лазурния бряг се събират ежегодно Всемирното бяло братство. И ето, че стигнахме до един въпрос, свързан с каква е магията в учението, която и днес, 2014-2015 година, вълнува вас и хората по целия свят. Voilà, on arrive donc depuis hier à la question, quelle est la magie de cet enseignement dans sa forme actuelle, maintenant? Quelque chose qui apporte de nouveau et qui fait que tout le monde est ému à notre époque. Je vais Marie Ginette. Eh bien, tout d'abord, il faut savoir que cet enseignement-là, il est très actuel, il est très moderne dans sa forme. Значи, това, което е много важно сега, да се каже, че учението е изключително модерно в формата, под която е поднесено. Et puis les thèmes sont vastes, sont variés, ils sont là pour répondre aux questions de l'existence actuellement. Темите, които се развиват в него и които той засяга, значи всички важни теми от актуалния живот. Le perfectionnement de l'être humain. Усъвършенстването на човешкото същество, на самия човек. Също здравето, разбира се, възпитанието на деца и самовъзпитание. Comment on peut travailler avec utiliser le soleil pour trouver son centre. Също така, как да използваме Слънцето, за да намерим собствения център, не като само център на Вселената. L'unité entre tous. Но също и значи идеята за единство. Единството във всичко, в цялото сътворение. И друго нещо много важно. De savoir que tout s'enregistre. Това, което е в учението, ние знаем, че всичко се записва някъде. Et cette magie-là, la pensée et l'imagination, c'est très puissant. Това разбира ли се от съвременниците? Сега един младеж слага си слушалките, слага си телефона, тръгва, смята, че животът е прекрасен, че е вечно на тази земя. Как се стига до това израстване? Може би една случайна среща, която и на него може да му се случи. Qui a ses oreillettes avec sa musique, est-ce qu'elle peut toucher les jeunes? Est-ce que c'est quelque chose qui pourrait véhiculer notre... Il suffit de venir dans nos centres de la fraternité, dans le monde entier, pour voir la densité de frères et sœurs très jeunes qui nous rejoignent. Nous-mêmes, on la rejoint jeunes, mais les jeunes générations aussi peuvent être intéressées parce qu'ils trouvent dans un enseignement comme cela un sens à leur vie. Значи, достатъчно е само да дойдете в един от нашите центрове и да се убедите, че тези млади хора търсят нещо, информират се, разпитват се и много често се случва, че намират по този начин смисъл за техния живот. Убежище. Намират Дом, смисъл уют. в живота. Само да ви попитам. Peut-être une maison, une sorte de Говорим за бяло братство. Какво се крие за думата братство? Какво означава? Nous parlons de la fraternité blanche. Qu'est-ce qu'il y a derrière l'idée de la fraternité blanche?
On est des millions d'êtres Ние сме милиони monde. хора в Да, света, в целия свят. qui voulons la paix, Ouais, qui voulons които l'amour, се qui voulons la стремим. justice dans ce monde. Ние се стремим единствено към значи мир, хармония, също правдата, да съответства, да тържествува правдата Et в maintenant, света. il faut peut-être laisser un peu nos différences de côté, И това, което е важно сега, е да оставим всичките наши различия. s'unir autour de cet idéal. Да се центрираме и да се съберем около В този реалния идеал. живот, в реалния живот, вие учите ли тези хора, които идват намръщени на работа, които... Няма да ги потърсят без за други Ма, хора. Est-ce става. que- той е въпросът да има concrètement- някакво влияние в нормалния, живия Чакай, живот. сега Oui, пеят. est-ce qu'il a une Аз искам да ги praticité питам dans за dans за la vie песните и за réelle? хоровото пеене. C'est-à-dire, est-ce que vous arrivez, par exemple, quand il y a un jeune homme qui arrive tout fermé, avec ses soucis, est-ce que vous arrivez à le transformer? Имам Oui. един въпрос. Il y a une Какво autre е, question. какво е мястото на хоровото пеене в това Например, учение? quelle est la place du chant choral dans cet enseignement? Ah, ça, c'est très important. Това е изключително важен Parce que justement, метод. lorsqu'on chante en chorale, Когато се пее в хор, on apprend à vibrer à l'unisson. това е s'harmoniser. изкуството да се научим да вибрираме в унисон. Et là, Je et comprends pour mieux. créer l'harmonie, il Да, faut така се laisser разбираме nos по-добре. différences de côté. Това създава една хармония, т.е. ние забравяме нашите всекидневни Et puis, грижи quand il y a la- и се свързваме с quand il y a нещо l'harmonie, по-високо. il y a la paix, il y a l'amour, il y a la santé. Това своеобразна А след медитация. това идват и здравето, идват и мира, идват... Още вчера казахме, И- че ключов момент в учението на Омрам Микаел Айванов. Как е правилно да му кажем името? Омрам Микаел Айванов. Айванов. Айванов, да, иначе брат Е Михаил. именно хоровото пеене. Когато чуваш То на как пеят на български. български, нали, явно магично усещането. Est-ce qu'il y a est-ce qu'il y a une sensation un peu magique quand vous prononcez les mots en bulgare par rapport du chant, dans le texte des chants? Je pense que oui. Je Да, pense que мисля, че да. et c'est pour il cette m'a raison такава que ces магия. chants sont chantés en langue bulgare, ils n'ont pas traduit en français. Затова учителя държеше да не се превеждат думите на песните, защото има един много голям и дълбок смисъл в българското произношение, в българските думи да имат дълбок смисъл. Само секунда да послушаме малка Un част от petit това extrait изпълнение. de cette représentation. Знаете ли, прочетох, че през 1981 година в комунистическия строй в България лично Людмила Живкова, министъра на културата по това време, награждава с възпоменателен медал Кирил и Методий и почетния медал 1300 години Михаил Омрам Микаел Айванов. Oui, autant de... Много силно е това, че когато всичко се отрича в България, се е стигнало до тази награда. Разкажете нещо повече. Alors, pendant ce temps-là, ce qui est marquant quand on lit ces faits historiques, c'est que dans cette époque, cette commémoration et ces médailles présentent une très grande célébration. Et Нали това са кадри от този момент точно Est-ce que nous avons quelques cadres de cette... ce qu'on voit sur l'écran, est-ce que c'est un moment où les médailles sont décernées? Да, това е точно по времето. Oui. Разкажете ни. Moi, Mikhail Ivanov a été honoré pour toute son œuvre à ce moment-là, et le peuple bulgare peut être fier de ce compatriote qui a
transmis un enseignement d'une profonde sagesse, mais dans un langage tellement simple et accessible que tous peuvent le recevoir. Et surtout, il l'a fait avec un désintéressement total. Il a travaillé toute sa vie gratuitement. Да, значи той всъщност е бил награден с тези два медала, изключително ценни, но той е било Така ли изглежда? Това ли е с тия грамоти? Да, това е почетният медал 1300 години България, удостоверението от Комитета за култура. Другото е за заслуги. Значи много добре е казано и това, което каза и господин Лишер, че той е допринесъл за българската култура и също Славянския комитет му дава една грамота за патриотизъм. А това, което казах е, че това е, разбира се, за цялостното му творчество. Не е било точно за този момент, но за всичко това, което е бил Говореше се за някаква връзка развил. Людмила Живкова и Боян По Братство. принцип, Людмила Живкова, всичките говорят и пишат, че тя се е занимавала и с окултизъм, и с, разбира се, налагането на българската култура. Madame Живкова s'intéressait quand même à la spiritualité, qu'elle était ouverte à certaines idées. Знаете ли, че... Да. И пак ви питам, в този динамичен свят, каква полза извличате ето вие от това учение? Не е така с каква полза, ами по-скоро по какъв начин ви обогатява. Какво ви обогатява? Qu'est-ce que vous apporte cet enseignement, en fait? Voilà, qu'est-ce que est la part qui vous enrichit? Je pense que depuis que je suis cet enseignement, je me sens en meilleure santé. Ça, c'est le premier point. Donc, je crois que ça apporte un certain équilibre à l'intérieur de soi-même. On se sent mieux à l'intérieur de soi-même. Voilà, tout le reste s'ensuit. И всичко останало следва. Преди малко забравиха, беше много дълга изречението е важно. Значи това, което казаха Мари Женет и Фредерик, беше, че през целия си живот той е работил доброволно. Никога не е искал нищо за себе си. Всичко е било за колективността. Абсолютно безвъзмездно, доброволно работа. C'est un idéal. Това е идеала всъщност, който той е имал. C'est un idéal de lumière. Това е бил неговият идеал на светлина. Et pour moi aussi, ça m'a apporté cette confiance qu'il y a un monde invisible qui existe. И всъщност това на нас ни донесе тази увереност, че невидимия свят съществува. Et les méthodes de cet enseignement nous apprennent à se lier au cosmos. Методите на това учение ни дават възможността да се свържем с едни висши същества. On se sent pas seul. И никога не се чувстваме сам. Интересува ме това, което правите вие като издател. Вчера споменахме на колко много езици по света е преведено това учение. По какъв начин се разпространява учението? Как към днешна дата има милиони последователи братството? Comment, de nos jours, il se fait qu'il y a des millions de gens qui s'intéressent? Comment se diffuse l'enseignement? Comment ça se diffuse? Comment se diffuse? Да, как се разпространява? Je pourrais dire que ça se diffuse tout seul. Мога да кажа най-просто, че то само си се разпространява. En réalité, Но всъщност, да, по-конкретно може да кажем, че... il y a beaucoup le bouche à oreille. Има много, както се казва, казвам на някого, той предава съобщението, говорим за това, нещо. което виждат зрителите в момента е карта на братските центрове по света. Това е карта на всички братски центрове по света. За братските... това не става въпрос за издателските къщи, става въпрос за братските центрове. За центровете на братствата. Да. А иначе за издателствата вече ги виждаме тук. Mais pour les livres, il y a beaucoup d'éditeurs qui n'ont aucun lien avec les fraternités ou avec les frères et sœurs, qui cherchent à diffuser cet enseignement parce qu'ils en ont entendu parler, parce qu'ils voient que ça a un certain succès dans d'autres pays et que ça correspond à un besoin du public à l'heure actuelle.
Да, значи, освен, че има официалните нали, издателски къщи, има и много издатели, които си казват в един момент, че е необходимо да издадат. Значи, те са независими, нямат връзка с братството, но издават, превеждат. В много страни е такъв случай, да, че издателствата са отделни. Да. Oui. Ce qui veut dire que depuis la création de Prosveta, au début des années 70 jusqu'à maintenant, il a été vendu plus de 6 millions de livres d'Omram Mikhail Ivanov dans le monde. От създаването на Просвета до сега са продадени и разпространени повече от 6 милиона екземпляра книги. Как си го обяснявате? Това ми е мисълта. Кои са основните теми в това учение? Защо и днес, на вечерието на 2015 година, ние говорим за това учение? В днешния живот. Dans la vie actuelle. Да, какво ги кара хората, наистина? Нека да отговорят първо. Най-напред е да познаеш сам себе си, да разкриеш какво се крие в самия себе си и какво представлява божественото начало. Има също възпитанието. Има също онова качество на жената, което сформира съзнанието и на детето, дава му, предава му, обучава го. Също така и храненето. Това е почти като йогски упражнения, йога на храненето. се казва. La respiration, l'éducation, la politique, la santé, l'économie. Икономиката. Всичко е съсегнато в това учение. Също икономиката. Je veux dire que sur le plan de l'édition, il y a quelques titres qui sont vraiment des best-sellers. C'est Le devoir d'être heureux. Имаме няколко бестселера в нашето издание. Това е задължението или задължението да бъдем щастливи. Règles d'or pour la vie quotidienne. Това са всекидневните правила за живота. Puissance de la pensée. Силата на мисълта. Le yoga de la nutrition. Йога на храненето. Да, все важни за здравето. Не уточнихме обаче вашето посещение в България. Имате ли срещи с представителите на Бялото братство в София, в страната? Имате ли лекции? Много хора ще искат да отидат и да се запознаят, да станат и те в бъдеще някакви последователи, членове на Бялото братство. Quand vous venez ici, est-ce que vous faites des conférences? Quels sont les liens avec les fraternités bulgares? S'il y a quelqu'un qui s'intéresse, comment il peut rejoindre un groupe? C'est la fraternité blanche du maître Peter Dönov qui est présente en Тук е Bulgarie. братството на учителя Петър Дънов, който е най-популярен. Et nous respectons И ние уважаваме това. On entretient des liens d'estime et d'affection. Ние поддържаме връзки на дълбоко уважение и така на доброжелателност с тях. Et nous avons eu l'occasion à plusieurs reprises de faire des concerts ensemble avec les deux И chorales. сме имали многобройни възможности да правим концерти съвместни. Ici, même à Sofia, Например, в Plovdiv, à Varna, София, в Пловдив, във Варна. au Bulgaria Hall, В зала България направихме един много хубав концерт. 95-2003. 95-2003 година. Ce sont nos frères et sœurs, on partage un idéal commun. Това са наши брати и сестри. Ние споделяме с тях един общ идеал. Едва ли има някой от всички, които ни гледат, който да не изповядва всички от тези неща, за които вече говорихме? Едва ли има някой, който не иска да бъде щастлив, който не иска да бъде по-добър, който не иска слънцето да определя и неговия път? Може би ключа, който води след себе си толкова много последователи, ще чуете сега в кратка част от едно слово на Михаил Айванов. Предлагам ви да го чуем сега. Ето тук, скъпи брати и сестри, се крие най-голямата тайна.
Трябва всеки ден да се упражняваме да забравяме себе си за малко. Ежедневно да отделяме по няколко минути, за да си създадем навик да се свързваме с целия космос. За това, че живеем в този космос, че обменяме енергии с космоса и именно благодарение на това сме здрави, красиви и умни. Не да се затваряме в себе си, малки, нищожни. По принцип никой не се упражнява в това. Да се съедини с цялата Вселена, всички същества, които са над нас и ни превъзхождат. При тези условия става възможно да се развием, да се реализираме с радост, да стават обмени на вдъхновение и възторг. И така човек се развива, прогресира и от един ден нататък светлината няма да го напусне. Наистина, много интересни са думите и много важни на... Да забравиш за малко себе си. Да забравиш за малко себе си, но тук... C'est des mots très forts, s'oublier un petit peu pour l'unité, c'est des mots qui marquent. Как слънцето? Защо слънцето е в центъра на вашата практика? Или това е светлината, може би? Oui, est-ce que c'est le soleil? Est-ce que c'est la lumière qui est mise au centre de cet enseignement? Eh bien, le soleil apporte la lumière. Ами, слънцето носи светлината. Et le soleil est aussi le centre de notre système. Donc, слънцето е също и център на нашата слънчева система. Le soleil est aussi... C'est au-delà du soleil qu'on se lie au soleil spirituel, qui est le Christ. Всъщност, ние чрез слънцето може да се свържем и с още по-високо Il от nous него. amène vers Това е notre propre centre. с христични, може да се свържем с принципа на Христос, който ще ни, отново ще ни върне към нашия личен център. Et sa lumière, sa chaleur, sa vie sont les symboles de l'amour, de la sagesse. И това, разбира се, са символите, вечните истини на символите на любов, светлина и правда. Et donc cette période du lever de soleil qui est très favorable pour la méditation nous ramène à notre moi supérieur, à notre nature divine. И този период е най-благоприятният. Значи, когато се посреща слънцето рано сутрин, това е най-благоприятният период да се свържем с всичко това. Това е така. Колко годишен е най-младият последовател, който идва на вашите сбирки? Quel âge a le plus jeune parmi les frères et sœurs qui visitent vos conférences? Depuis 1937, il y a des centaines de frères et sœurs qui sont nés dans la fraternité. От 1937 година, от отварянето от създаването на френското братство, има хора, които са родени в това братство. Et dans l'enseignement, il y a un aspect très important, c'est que la mère peut travailler pour le meilleur de l'enfant avant la naissance. Нещо, което е много важно в учението, че трябва да се работи преди раждането на детето още. Прави любов, но не война. Много ви благодарим за това гостуване. Надяваме се, че и в днешния забързан ден, в забързаното темпо, в което живеем, има време поне за малко да забравите за себе си и да помислите за това, което оставяте написано след вас. Особено ако ви спрат електричеството, ако не сте си платили сметката. Тогава слънцето е много важно. Тогава слънцето. Тогава го хващаш. До утре. До утре.